Оф, хора, извинете. Оф, нещо тук ми се бъгна с телефона. Не можах да го правя половин час. Сега. С къде бяхме сега? Нали? Да, убих овца. И ми даде месо. Аз сега тези видеа може да се качат на 2, т.е. втора част, защото, нали, знаете, бъгнам си телефона. Сега да... Ако имаш някой тук да ми държи телефона, ще да е супер. Так да си играя без проблем. Ма сега няма никой. И сам почвам тук. Гадно, много ми гадно. В другия клип, нали, това може да са на 2 части клипа. Тоест... Щях да падна. Пищерали. Хора, ако не си личи, аз съм те щерпак, нали видяхте крафтинг тейбъла, как изглежда същия щерпак. Сега си сменям ръцете да държа тук, защото знаеш колко много ми е гадно. Сега да играя. Това видео няма да е кой знае какво. Тук. И сега аз не съм с мобове. Надявам се. Това е Айрон ли? Това е Айрон. Айрон, да. Сега трябва да скопая малко камък. Ако ме питате, това е камъка на тези черпака. Той изглежда това там от глината, както се прави. Нали, блокчетата изглежда така. Ако не го видите. То сега е тъмно. Не знам на клипа как ще излезе. Но при мен така аз виждам. Не знам за вас. И ако е тъмно, извинете. Нали знаете, държа с телефона все пак. И ще изкопая камък да му да изкопая. Така. И за сега това ще е, хора. Извинете пак. Да, съм писна. Опа. И хора, до